И здравейте хора! Днес сте с новото видео на Пленчетата футбол и днес ще си говорим за може би едни от по-леките обувки на Adidas F50. Те са направени за скорости по-добър дриблинг уж. Носят ги звезди като Меси, Ямал и други. И между другото има гръпавини на тях. На мен много ми харесват. Много добре съм играл с тях. Доволен съм. Пък и както виждате не са зле изглеждащи. Това са коралния вариант. Нали? Той имат и други варианти, които също са добри. И ако си избирате обувки за футбол, не можете да направите лош избор с тях. Пък добре се представят на игрището. И това е от мен.